Ефективната комуникация между родители и учители носи огромни ползи за децата. Затова е важно не дали да общуваме с учителя, а как. Днес имаме разнообразни канали, от телефонни обаждания и чат-приложения до имейли и лични срещи. Според проучване на Асоциация на родители, типичните форми на контакт училище-семейство включват родителски срещи, телефонни разговори, лични срещи, ежедневни кратки разговори при водене-взимане на детето, както и общуване онлайн. Правилният избор на канал може да направи общуването по-ефективно и приятно и за двете страни. Съобразете канала с целта на общуването. Помислете какво искате да обсъдите, преди да посегнете към телефона или клавиатурата. Например, за бързи организационни въпроси, домашна работа, график за празници, удобен е общ чат или съобщение. Много начални учители създават родителски групи, например в Viber, където изпращат съобщения и снимки от класния живот едновременно до всички. При по-лични или сериозни теми обаче е по-добре да насрочите телефонен разговор или среща. Защо е важно? Избирайки подходящ канал, увеличавате шанса посланието ви да бъде разбрано правилно. Например, един бърз имейл може да уведоми учителя за отсъствие на детето, докато подробното обсъждане на академичните му трудности изисква време лице в лице. Правилният подход пести време и предотвратява недоразумения. Вземете предвид предпочитанията и времето на учителя. Уважението към времето на учителя означава да комуникирате в подходящо време и място. Много учители в България уточняват приемно време за разговори с родители. Например, часове, в които могат да приемат обаждания или срещи. Постарайте се да звъните или пишете в разумни часове, например в делнични дни и извън учебните часове. Ако класният ви е споделил, че предпочита комуникация по имейл или чрез електронен дневник, опитайте първо там. Защо е важно? Учителят вероятно общува с десетки родители. Когато вие се включвате в удобен момент по предпочитания канал, той и тя може да ви отдели нужното внимание. Така показвате уважение към работното време на учителя, а това допринася за добрия тон и насрещното уважение към вашето време. Плюсове и минуси на различните канали. Всеки начин на комуникация има своите силни и слаби страни. Например, телефонът дава бърза и директна връзка. Родители споделят, че най-лесно решават въпроси с едно обаждане. Чувайки гласа, има личен елемент дори и от разстояние. Минусът – по телефона няма визуален контакт и е трудно да прецените реакцията на другата страна. Понякога обаждането заварва човека в неудобен момент. Честите или неочаквани позвънявания могат да създадат напрежение. От своя страна, писмените канали като имейл или чат дават време за обмислен отговор и оставят следа. Можете да препрочитате информацията. Минус – текстът лесно се тълкува грешно без тона и жестовете. Освен това, някои учители не успяват да следят десетки съобщения в чатовете. Личната среща, наживо или онлайн в видеочат, пък позволява най-пълноценен разговор. Виждате се и изграждате доверие очи в очи. Минус – изисква време и организация и за двете страни. Защо е важно? Като познавате плюсовете и минусите, ще подберете най-удачния формат. Например, ако въпросът ви е спешен и важен, едно кратко обаждане може да е по-добро от имейл, чакащ отговор с дни. Ако пък темата е деликатна, например притеснения за поведението на детето, личната среща ще позволи и на двете страни да се изслушат спокойно. При общуването с учителя няма универсален правилен или грешен канал. Ключово е какво и кога комуникирате. Покажете гъвкавост и се съобразявайте с ситуацията. Така вашите въпроси ще достигнат до учителя по най-добрия начин, без напрежение. В следващото видео от поредицата ще разгледаме как да се подготвим за родителска среща, за да бъде тя наистина полезна и за вас, и за учителя.